Пазарджишкия Хебър започна успешно битката си с хърватския шампион Младост за влизане в групите на Шампионската лига. Пред препълнената зала Васил Левски домакините не започнаха по най-добрия начин, защото загубиха първия гейм с 25-27. След това обаче тима показа съвсем друго лице на терена и спечели следващите три гейма с 25-21, 25-14 и 25-15, което донесе много радост за феновете. Разликата дойде, че нашия отбор е по-опитен. По-опитен и съумяхме отново да пречупаме лошото начало, което мене ме притеснява, защото всеки един матч си говорим, че трябва да стартираме в нашата зала, много мобилизирани, да натискаме гостуващите отбори с Терис. А се получава точно обратното. Ние получихме някъде към 4-5 таса в първия гейм, при условие, че знаеме къде изпълняват началния удар техния отбор. Гледали сме видео, знаем силните изпълнители. Това е недопустимо за отбор като нашия, който е с много опитни състезатели и знае как да играе такива мачове. Защото не всеки ден може да се връщаме от отвъдното, както се казва, защото го показваме на база характер и опит, но не трябва да се случат такива неща. Трябва да се играе равно от първата до последната точка в мача, особено в нашата зала. Мисля, че започнахме добре, но те също показаха доста добра игра първия гейм. Вкараха доста силен сервис, което ни затрудни. А ние от наша страна направихме една идея малко повече грешки на сервис. Но мисля, че не беше в нас изцяло причината да загубим първия гейм. Оттам нататък важното беше, че ние подобрихме посрещането и успяхме да победим. Това си пролича особено в последните два гейма, когато наистина посрещането на Хебър беше на абсолютно ниво. Да, и резултата говори сам за себе си. Така че трябва да отдадем заслуженето и на тези момчета, които успяха да ни затруднят първия гейм. Оттам нататък вече показахме наистина 100% от възможностите си. За най-добър играч в мача бе избран Якоб Масари, който заедно с Тодор Алексиев бяха най-резултатни за победата, отбелязвайки по 16 точки. Доволен съм как играем сега, защото победихме 3 мача в 9 дни и се бях навън, свързани с пътуване, умора, физическа и ментална и така. Отборът вече е по-спокоен ли, ако го сравняваме с мача с румънците? Адесо на сквадра, плю транкули, респекто до пола партита контро Румания. Но не е плю транкули, че ля джуста тенсионе прима дюна партита. Questa è una squadra esperta che sa gestire i momenti importanti. Отбор има нужното внимание, нужната концентрация и един отбор с много опит и знае как да управлява в нужните моменти и поведението и играта. Реванша срещу Младост е на 27 октомври в Загреб. Пазарджиклии трябва да спечелят два гейма, за да продължат напред в турнира.